Една от най-често срещаните причини бързите кредити и потребителските кредити като цяло да бъдат обявявани за нищожни е неправилното посочване на годишния процент на разходите. Здравейте, аз съм адвокат Теодора Цонева, адвокат в Софийска адвокатска колегия и основател на платформата Правен щит. И в днешното видео ще ви разкажа за спечелено от нас дело от тази година, с което осъждаме Вивус и в което решение се виждат двете най-често срещани причини договорите за кредит да бъдат обявявани за недействителни. Първата причина е неправилното посочване на годишния процент на разходите, което се случва, тъй като много често по такива договори има скрити такси, комисионни, застраховки, възнаграждения за поръчител и други, които допълнително утежняват положението на кредитополучателя, като тези такси понякога се начисляват с допълнителна лихва. Тези допълнителни разходи трябва да бъдат включени към годишния процент на разходите, който не бива пък от своя страна да надвишава 5-кратния размер на законната лихва. Втората най-често срещана причина е това, че не е посочен механизмът, по който се изчислява годишния процент на разходите. Това е проблем не само при бързите кредити, а и много често проблем при потребителските банкови кредити. При наличие на именно тези два недостатъка, именно неправилно посочване на годишния процент на разходите или съответно непосочване на механизма, по който е изчислен годишния процент на разходите, договорът е недействителен. Съответно, по него следва да се върне единствено чистата стойност на главницата. А ето едно от първите ни решения за тази година, където на тези основания съдът установява, че договорът за кредит е недействителен, съответно нашия доверител дължи връщане единствено на чистата стойност на главницата, която вече е погасена и съответно дружеството е осъдено да заплати всички разноски, сторени по делото.